Здравейте, приятели! Аз съм Рамис, а вие гледате Fishing Files. Днеска сме с Алекс на спортен риболов Гинци. Ще опитаме да ловиме бройлери или така наречените американски пастърви. Днес съм решил да правя нещо по-интересно или малко по-различно по-скоро за мен, защото, както всички вие знаете, тези риби се ловят основно на клатушки или силиконови примамки или някакви такива от този сорт, но никога всъщност не съм ловил с въртяща блеста. И това, което искам днес да направя, е да ловя с малките нексуси, така че сега ще видим дали сменяме тройната кука с единична, не съм много сигурен точно как са условията. И това е, което съм решил да правя. Така че екипираме се и започваме риболова. Ето ни карабинки, с които ще започна. На Lure Component XS, просто уникални са. Рибите вече се пораздвижиха. Ще ги пораздвижим и ние малко. Сега тук едно прототипче на Nexus се мисля да сложа. Това е с силвър листо. Бяло тълце, а в общи линии страшна работа. На това нещо сега ще му сме на тройката с единична кука, за да сме по правилата на хвани пусни тук, защото не искаме да ги събираме, а да ги пускаме. Така че действам. Мерси, Алексче. Ето тук. Единички. Не просто красота. Хайде да видим. Готиното на тия блеснички е, че всъщност много лесно се е така, само си дърпва нагоре и самата тройка излиза. Много хубава тройчица, обаче, нали, сега в крайна сметка искаме да пускаме рибите, не да ги тормозим. Сега тая кука, която Алекс ми даде, защото аз нямам, всъщност като гледаме малко по-голямо, отколкото трябва, и не знам дали ще съответства на размера, но би трябвало да няма проблем. И ето това е цялата философия. Просто е елементарно и много приятно. Да видим какво ще стане. Мисля, че е време да започвам. Ха-ха! Аз не включих камерата, обаче се оказа, че на второто хвърляне с въртящата блесничка на Нексусчето си я заковах, за разлика от Алексчето, което по традиционния метод нещо не е баш, нали? Така че може би пък да си направим един чалендж, а? Какво ще кажеш? Да започваме ли с чалендж? Оп, как се кача? Браво! Добре, чудно. Ми харесват им тия блесни са, какво да ти кажа? Да, симпатична е, да. Да, благодаря ти. Виж как... Оха! Да, тлъстичка е, да. И не се е изморява. Добре, не стига това, че сме тормозили. Ах, тя каква тлъста, верно. Гледай каква е кръгла, бе, човек. Те е като футболна топка. Да. Ето, чакай сега само да хвана. Леле, каква е кръгла. Като сьомкова пастър, бе. Ташак. Оп, оп. О, извинявай. Чакай, че изпусна го водата. Тук мога ли да откача така директно? Не миска се повода. Чакай, бе, човек. Много дебела. Добре, нека не има да стане, ясно. Чакай сега куклички. Релиз. Перфектно. А, каква кръгла рибка. Всъщност много яко се получи, защото с второто хвърляне с блесничката аз се разписах се на рибка, така че очевидно си върши работа Нексуса за този риболов. Преди малко попитах Алекс. Абе, викам, ти ловил ли си наплатено с въртящи блесни? Той какво ми каза? Два-три пъти вика и не става. Не се получава много добре. Сега ще видим. Аз продължавам, пък може да се получи. Дали да направим един чалендж, а? Round 1. Fight! Той е такъв чалендж, нали? Да. Да. Еми не знам, може нещо да измислим се. Победителя печели блесна. Усмивка по радиото.
Ти какъв цвят сложи? Сребрист ли? Бяло със сребрено листа. Чай да на... Обаче виж колко стана приятно като напече. Вече е друго, нали? Те сега ще се дигнат сигурно от слънцето. Тази блесна позволява много бавно водане. И дори при бавно водане и никакво течение, листото се развърта. Много хубаво се развърта, виж. Листото ти я водиш бавно, а листото се сцепва да се върти. Даже сега я вода бързо. Гледай като е бързо какво става. Направо е като пропелер. Да, да. Много е, много е добра. Имитира много такова, такъв воден комар. Поне на такова ми прилича. Да. И ето, виж сега, виж сега колко е бавно. Гледай колко бавно е вода. Виждаш? И пак се развърта. А представи си в течение. Мисля, в река какво ще е. Тя... Деца, вика, сама ще си работи. Предизвика някакъв интерес, ама не я взимат много. В смисъл, нали не взимат веднага. Иначе ето виж, тая я гледа. Да, да, и моята е така една тръгна с лична, ама не пипна. Те явно събота и неделя са ги понаболи. Така, нещо много интересно, което тук се случи. Започнах да вода блесната като джик и моментално една искаше да вземе, само дето не ми стигна мястото. Така че сега ще видим. Буквално като джик, с много придърпване. Ето, искаше да вземе. Втора дойде. Ау, отвори си остатък ня лапна. Добре, сега ще видим какво ще става. Значи това, доколкото виждам, това е езерото с по-големите риби. Зад мен е това, което започнахме, с по-малки. Тук определено са по-големи. Виждам, че ги провокирам по този начин. Неравномерна проводка не искат. И вижда я, идва след нея. Иска да вземе тази сега тук имена. Ето. Хайде ба. Ева да видиш нещо интересно. Гледай сега, джик. Вече неколко ми атакуваха. Ага, може да. Да, да. Да, да, видях я, да. Този, това е езеро с по-големите риби. Така? Да. Но много интересно иска да вземат, просто на някакъв път отваря с устата, виждам как иска да го лапне, не мога от себе. Виж колко е красиво. Да, готвам. Да, да, готвам. Глей са. Блесничката на джик. Ето, виж, виж, глей са, глей, глей. Гледай, гледай, гледай. А, тръгва по нея. А, да. Тръгва по нея и... Аха, да, вземе. Но тук е много голем. Видях една огромна, знаеш. Сигурно беше 70 см. Я гледа как скача. Иска го. На силикон с главичка ще се ловят. О, Петър. Дай да откачи се. Охо. Охо. Я как скача. Очевидно в чалинджа аз ще бъда момчето с кепа, така че... Ма няма проблем. Освен да лова риба, обичам да гледам и как други хора го правят. Само сега. Само не си, само сега, заповядай. Все едно същата риба съм фанал, като не твоята. Същата дебелана. Оп, браво, батко. Доволни сме. Да, да. Сега ще ти покажа тайното оръжие. Та, и тайно оръжие. Виж колко да. Голям воблер. Да. Ау, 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 ау. Да, да. Нещата са сериозни тук. Розово с беличко, а? Значи горе-долу съм напипал цветовете. Може да се активират сега. Разбира се, веднага дойдох на твоето място, за да мога да фана яс. Ето я. Уху! Супер. Много диви. Виж как скача. Тук е по-студена водата. Оп! Ле-ле! Извинявам се. Всичко е точно, нали? Браво, екстер. Добре. Тя се активираха и там започнаха да играят много сериозно по повърхността. Би било интересно, ако хванем тази голямата. Това вече е чудо. Добре, блесничките определено вършат работа. Сега спора няма. 2-1 е в момента резултат. Ще ги броиме, няма как. Ще ги броиме. Не си взех кликър. На третата ще забравя бройката. Не се притеснявай. Значи, до тук аз съм сложил два цвята на блесните с по една риба на цвята. Абе има една много голяма обаче, тук по средата се върти. Това вече наистина би ми било интересно. Та втората брои ли си всъщност? Не я извадихме. Ей, тая как ми последва, тая беше хубава. Ще ги броиме, не? Добре. Нали знаеш, трябва да фанеш флорокарбона, за да се брои. По принцип да, обаче нашето е приятелско състезание, така че... Аматьорско състезание. Обаче въдичката ти да знае идеално за тази работа. Force Ultra Light на Паладин. С тест по примъмки от 1 до 7 грама. Мекичка. Значи за ерия риболов е направо номер 1. Човека знае какво да си взима. Добре, номер 3, а? Ти с каква макара си между другото? Радар. Ама
Да, видях аз, че си минал на дайвичката от Чиманото. Защото ми се струва познат звука от аванса. Аз им същата, само че моята е 2000. Хубава, гледай, каква е буца. Браво, Рамишче, снимам всичко. Хубава риба. Много хубава риба. Хубава блеса, хубава риба. Бърз апдейт. Ситуацията е 3 за Нексуса, 1 за Алексчето. Сега той започна сериозно да обикаля езерата, защото иска да навакса в резултата. Аз обаче съм много доволен. Нещата се получават неочаквано добре с въртяща блесна на платени американки. Вие ми кажете, пробвали ли сте, имате ли успех, случвало ли ви се да ги ловите по-добре, отколкото колегите с клатушките, вие с въртяща блесна? Интересно ми е, напишете го в коментарите. Его прасето, блесната му е пред муцунката. Не реагира. Хо-хо-хо-хо. Огромна беше тази. Много ми се ще да имам контакт с една от тия. А, малка штука. А, бебе штука. Я да видим дали не мога да излъжим. Къде е изчезна? А, там е. Не реагира. Штуката не реагира. Седи на едно место. Аз си игра с него. Издърпа. Аха, забавно. Много забавно. От тук виждам, че ситуацията е 3 на 2. Алексчето се разписа с още една. Гледам, че разхожда там. И отново сме в играта. Отново е в играта. А, се боря тук с тия, дето ме виждат. Ситуацията вече е 4 на 2. Много далечим от тоя клонче. А, супер. Мисля, че блесничката се представя чудесно. Бързо скачане. Няма абсолютно никакъв проблем. И рибката си заминава. Алекс ми диша прата. Е там. Ето го и него. Silver Edition. Сребристо матово листо. Наистина са много хубави. Ще видим той. Каква ще донесе. Unboxing. Чудни са. За съжаление, една от големите ми удари и от адреналина, че видях как ми взима зелената блесна, засекох много сериозно, линията ме предаде и за нещастие блесната ѝ остана в устата. Поради тази причина се връщам отново към розовата, да видим дали с нея ще имаме успех отново. Така, розовото си ги бере, ситуацията е 5 на 3. Благодаря ти за толеранса. Тази може би ще ми трябва кеп за нея. Работна ръка. Безплатна работна ръка. И атмосфера. Да, а и без това ще трябва да даваш блесна после. Така ли са? Да, мерси. Мощни са? Да, да. Е, айде, айде. Аз с три блесни и без тази оръжие. Не мога да докарам до брега, човек. Мощно е? Айде, ла. Ела вече. Не искат. Пак на розово? Само розово? Ела вече, ела. Не, зеленото между другото много ги провокираше, обаче уви. Не мога да изкарам, човек. Айде, ела, ела. А, така. Опа, кепчето. Ами тя хубава. Днеска само големите ми удрят. Само дебелите. Да. Ето я, хубава рибка. Леля, тя даже ни е куката в устата. Да, а не, откачила се. Чудна рибка. Ще ми направиш една снимка с телефона? Е, пак снимки. Ева, вуйче. Айде. Ей, супер е. Супер е. Да, да. По-малко изглежда водата, да. Ситуацията е следната. 5 на 3 за Nexus. Извади ме, тайно оръжие. Може да го видим? Извинявай. Да, секунда. Така. Даже му оле-ле, това е тайното оръжие. Как се казваш това, бе? Нещо с пъл беше. Оф, Power Tail. PowerTel, добре. Да видим PowerTel, да. Какво ще направи. Добре, аз продължавам, защото искам да го дръпна с повече преднина. За сега фащам само вода, но... Нищо. Има време. Ще глътнеш и въздух. 6 на 3. Леле, как съм гата тая. Мисля, че даже е вече време да спрем да ги броим. С финната линия определено е голям кеф, нали? В окното ми е, както ви казах, 0,2 по японска номерация, което... Определено доставя голямо удоволствие. Човече,
мисля да спрем да ги броим, да си стискаме ръцете и да приключваме състезанието. Ти какво ще кажеш? Айде! Абсолютно, да. Ма то винаги е така, нали знаеш? Тебе ще ти върви повече в любовта, айде. Айде, ела сега, ела. Ела да те приберем. А, така. И все хубави. Направо си я не готажа сток. Обаче бързо освобождаваме. Но цялата беше в сток. Да, чудна рибка. Довиждане. Алекс, предлагам да спрем да ги броим, моето момче. Добре, разбрахме се. Айде. Ще пия бира, видеоте. Ще пия бира. Разбрахме се, значи ситуацията ми ще е ясна. Човека ми каза още сутринта, че с въртящи блесни не мога да се ловят пастърви на платено. Опровергах го. Добре, доволен съм. Ще така, си че... подариш сам блеста. Challenge completed. Сега с Алекс решихме да половим още един час, може би, за да така, как да кажа, да се опита да навакса. И след което може би е време да си ходим, макар че днеска е изключително приятно време. Няма абсолютно никой, което е за мен. Това е изключителен бонус. И голям кеф. Рибите са сравнително активни, големи и е много, много приятно. Отивам да пробвам отново другото езеро. Сега се е по-успокоило. Никой не е била турмозил. Тук ги разшляпах. Оставям го Алекс да се бори и да се мъчи. Пък аз отивам да ги боцкам. От другата страна на езерото ми направи впечатлението, че всъщност е доста по, нали, малко по-дълбоко е и е доста по-мътно. Което смятам, че всъщност в мой плюс, защото по-трудно ме виждат. Така че сега ще видим дали теорията ми е правилна или издиша. Но пък за сметка на това блесната блести и в мътното. О, гледай, още една. Изтървах я. А? Много им харесват тия блесни, човек. Ето, пак. А? Само на блесна. Само на блесна. Обаче някакъв път само гудри. Тук е най-доброто место от Йола. Най-дълбоко и е най-мътно. Последното тайно оръжие. И вече нямаш повече тайни оръжия. Охо, тайното оръжие. А даже още не съм готова. Червич. Само куката хвани. Уа, скоро. Браво, брадър. Браво, празнище. Най-накрая back to the game. Back to the game. Така, тук на скришничко сега. Ето, тук ще ме дна. Хайде ми поща. Тамън нищо. Риболов вече няма. Чаленджа приключи. Рибите спряха да кълват. Обаче, искам да ви разкажа набързо тук за това местенце, макар че сигурно много от вас знаят. Но въпреки това, има три каскадни езера. Едното е най-горе, другото е това, което е по средата, и едно по-надолу. Съответно, трите езера са с различна температура, като най-горното или първото езеро подред е най-студено, разбира се. Второто е малко по-топло, като цяло според мен държи малко по-големите риби. А третото е най-мътно и най-топло, и съответно и най-долу. Това, което е най-горе, обаче, е зарибено с щука и ми е много интересно да го погледна, така че сега отиваме да го разгледаме. Много яко, виждам, че тук има и хамаци, така че местенцето е пригодено за семейства. В моят случай това е изключително важно, защото плюс 3, нали, да не кажа всъщност, че са плюс 4. О, добре, ага, добре, намокрихме маратонките. Но наистина е много приятно и действително, ако човек се чуди къде ходи и какво да прави, заслужава си. Тук сме на прескочи. И сега ще се покаже най-горното езеро. Да, супер е. Супер е. Сега трябва да намерим и щуките. Човека тук ни каза всъщност, че наистина водата е много студена и рибите са изключително неактивни и действително всъщност само лежат на дъното и нищо не правят. Действително лежат на дъното и не са активни. Сега не мога да преценя дали като стане по-студено се активират, по-скоро не, може би до година ще бъде техния сезон. Но водата е кристално чиста, просто абсолютно всичко се вижда. Да минем от другата страна да видим. Алекс, моля те да хвърлиш силикончето пред устата да видим какво ще става. Чай, преди да избяга. Избяга, направи, избяга, давай. Чай да видим. Пускай го. Не проявявай това си. Обаче е готино да ги гледаш така. Ами честно казано,
според мен са се завряли тук под листата и са просто в летаргия. Ами приятели, с това възнамерявам да приключваме днешното видео. Надявам се, че ви е било приятно и интересно. Повече от интересно и повече. Беше и полезно, защото най-накрая всъщност разбрахме дали въртящата блесна работи на платените пастерови водоеми. Е, работи. Работи. И какъв е извода? Рами сам ще си направи подарък. Аз сам ще си направя подарък, плюс това го харесвам и не искам да го вкарвам в преразход. Нещата, които използвах в този видеоклип, може да намерите в описанието му като линкове към сайта на Fishing Files, който може да посетите на www.fishingfiles.bg и пазарувайки от него ме подкрепяте да продължавам в това си начинание и да продължавам да правя това, което правя. Надявам се видеото да ви е харесало или поне да ви е било интересно. Аз бях Рамис, това беше Алекс, това е Гинци и до нови срещи с Fishing Files. Чао! Чао!